повечето казаха, че ще бъдем 7-8 и там някакъв отбор има на Нефтохимик. Еми няма да стане. Няма да стане. И тая година не стане, и другата няма да стане. Просто искам да ги успокоя, да бъдат спокойни. А апетита идва в яденето. Да. Шампионска лига ще има ли участие? Естествено. Кое е следващото? Най-добрият професионалист в Бургас е, не казвам, България. Който от нула прави отбор и става шампион. Нали сме така? Нали? Ако искате, проверете да видите от нула. И много пъти не спи до вечерта, не спи. Моля. Да ги работи. Да, кое е следващото предизвикателство след голямата цел, която е постигната? Следващото предизвикателство е да направим добър отбор за шампионска лига и да се борим пак за челните места в нашето първенство. С бюджета, който имаме, защото този отбор на Пазарджик, мисля, че знаете колко е. Колко ви струва тази титла като усилия, като емоция? Ами няколко килограма, няколко паковки с валидол, ето и още ги има. И това е. Значи, хем здравословно, хем не. Абе, здравословно. Добре, успех. Благодаря ви.